Уважаеми представители на медиите, искам да ви благодаря, че се отзовахте на поканата за днешната среща. Също така искам да благодаря на Вергиния Василева, изпълняваща длъжността кмет на община Червен бряг, че е с мен. И ако имате въпроси, които касаят как работи общината по време на моето отстраняване, ще ги зададете, тя ще ви отговори. Но конкретният повод, по който ви поканих, е един много интересен документ, от който аз съм ви предоставил първата и последната страница в писмен вид на хартия. Но тъй като документа в целия си обем е 24 страници, но ако някой проявява интерес и иска да се запознае подробно с него, тук пред мен има на електронен носител пълен запис на документа. Сам по себе си този документ е изключително интересен. Аз ще го коментирам основно него след малко. Искам да кажа, че за последно се видяхме април месец. От тогава изтекоха 5 месеца. И тогава аз в прав текст казах, вие предполагам помните, че не се притеснявам от проверките, без значение кой ги прави и по какъв повод се притесняваме времето, през което ще бъдат извършени тези проверки. За съжаление се оказах прав. 5 месеца по-късно, аз още съм отстранен от длъжност, не ми е повдигнато обвинение. Доколкото сме информирани аз и моите адвокати, разследването за тези 5 месеца е успяло да разпита един свидетел. Така че, без да съм прецизен, аз лично предполагам, че евентуалният обвинителен акт ще ми бъде предявен току преди изборите. Така си мисля, не знам защо съм предубеден. Тогава, на предишната среща, също ви казах, че причините, поради които сме в тази ситуация, са политически и икономически. Сега го потвърждавам. От днешна дата, да, смятам, че причините за ситуацията в Червен бряг и за предприетите действия са политически и икономически. Минавам към коментар на документа, който е повод за днешната среща и който, както казах преди малко, сам по себе си е много интересен. Това е документ от проверка на Комисията за противодействие на корупцията и за отнемане на незаконно придобитото имущество. Чета целият текст на комисията, както се казва, след това ще казвам само комисията за пестение на време. Този документ касае всичко това, което се изписа за топлия обяд през 2018 година. Всички помните, то не бяха господари на ефира, то не бяха сайтове, то не бяха телевизии, то не бяха злоупотреби, свързани лица, комисионни кражби. Цялата 2018 година това, което се изписа по медиите за топлия обяд, е предмет на проверката на комисията. Много интересно нещо. Проверява се публикации и сигнали от 2018 година. Комисията приключва работата си на 27.2, видно и при вас. На 27.2.2019 година комисията приключва работата. А самият документ от проверката ми е връчен на 22.8. Тоест, от месец февруари до месец август този документ е отлежавал не знам къде и на мен ми беше връчен на 22.8. Затова аз ви поканих да се запознаете с него и да ви го предоставя сега, защото ми беше връчен буквално, както казах, преди една седмица. Много интересни неща има в този документ. Пак казах, тук има пълния текст на електронен носител, който има време и желание, може да се запознае, но какво прави впечатление? Сигналът е анонимен. Да, няма грешка. Сигналът е анонимен. На първа страница буквално е казано, че при извършване на проверката относно допустимостта на сигнала е установено, че същия не отговаря на член така нататък, което значи, че е анонимен. И въпреки, че на човека, който е сигнализира това нещо му е изпратено, той не е отстранил нередностите. В смисъл,
не си е посочил имената и не е предоставил никакви документи. Има го на първа страница в текста. Това, разбира се, не е попречило на комисията, на базата на публикациите в медиите, в продължение на 8 месеца, да се занимава с проверката на сигнала. Колко струва тази проверка, аз не знам. Интересно е все пак да се знае колко е. И тя приключва с констатациите, които вие ги имате вече пред вас. Аз ще кажа само кратък коментар по тях. Естествено, че не е открито нищо, което да представлява интерес за правораздавателните органи. Нормално е, като няма такива нарушения. Така шеговито, но и на сериозно казвам, че комисията на 24 страници, ето го целият материал, е констатирала следното. Първо, че аз се казвам Данаил Николов Вълов, съседи какво си ЕГН и че през 15-та година законно съм избран за кмет на Червен бряг и като такъв по закон имам право да подписвам всички документи, свързани с обществените поръчки, както и протоколите, свързани с констатациите в тях. Първо, констатация на комисията. Втора констатация, че аз имам законен брак със съпругата си, имам дъщеря от нея и като така, като съм станал кмет, съм прехвърлил бизнеса си на тях, така както го изисква закона. Втора констатация. Важно. Трета констатация, която е най-важната, че аз нямам роднински връзки нито с фирмите и с собствениците на фирмите, които са спечелили обяда. ДВМ и Кремис. Не съм роднина нито с собствениците, нито с хората, които работят. И там също нямам конфликт на интереси, което, разбира се, също е вярно. Това са констатациите в кратце, които комисията е направила и ги е публикувала, т.е. връчиха ми ги на 24 страници. До тук всичко добре. Но, какво прави впечатление? 8 месеца комисията ме проверява. Проверката приключва, както казах, на 27 февруари. Проверката приключва с констатациите, че няма нарушения и няма конфликт на интереси. Месец по-късно се провежда акцията на територията на община Червен бряг от същата тази комисия със специализираната прокуратура, всички знаете, маскирани, тежко въоръжени. Те отново идват да проверяват пак топлия обяд. Предполагам по друг сигнал, надявам се този сигнал да не е анонимен. Тъй като, както казах преди малко, на мен още не ми е връчен обвинителен акт и като така моите адвокати и аз лично не можем да се запознаеме с материалите по обвинението. Идват въоръжените, както знаете, това беше отразено подобаващо в медиите. Последствие ме отстраняват от дължността да не преча на разследването и до момента ситуацията е същата. Аз лично не знам дали има връзка между тия събития. Лично за себе си, в частен аспект, предполагам, че има връзка. Но каква е тя? За сега само можем да предполагаме. Надявам се, макар и преди изборите, да ми бъде връчен обвинителния акт, за да можем с моите адвокати да се запознаеме, да дадем гласно в какво съм обвинен и как смятаме да действаме по-нататък, тъй като продължавам да смятам, че причината за събитията, които се случват на територията на община Червен бряг, са политически и икономически. Това е моето мнение. Ще спра до тук, за да дам възможност да зададете въпроси и да имаме малко повече време за отговорите им. Заповядайте. Всъщност от акцията на специализираната прокуратура колко време минаха? Беше на 20 март. Да. Така че... Да. И от тогава до този момент има ли... Нямам обвинителен акт. Това, което ние знаем с моите адвокати, че по моето привличане като обвиняем е разпитан един свидетел. Това е собственика на фирмата, която прокуратурата смята, че е била ощетена с прекратяването на процедурата за топлия обяд. Без тя да е подала... Да, без тя да е подала възражение за прекратяване на процедурата, без да е потърсила компенсация, обезщетение, да.
Но прокуратурата смята, че с прекратяване на тази поръчка сме нанесли финансова щета. Фирмата не се е жалила. Напомням само, че поръчката е от преди 2 години. Вече 2 години и половина. А защо смятате, че ще имате обвинителен акт? Така, като гледам политическата конюнктура в страната, като гледам какъв е подходът към колеги кметове, които не се вписваме в рамката, си мисля, че ще имам обвинителен акт и то тук преди изборите. Но така си мисля само, за сега няма. Което означава, че ще ви лиши, ако сте решил или... Не може да ме лиши. Ще се кандидатирам. Може да ме лиши от възможността да се кандидатирам, тъй като възможността на един гражданин на страната, знаете, само след окончателно влезна в сила присъда. Това, че някой е обвинен до доказване на виновността, всички сме невинни още от римското право. Аз говоря за друг вид въздействие, да. Не за окончателна присъда. Въздействието е ясно какво. Вие ще се кандидатирате ли? Иначе аз смятах да отговоря на този въпрос малко по-късно, но понеже днес сме се събрали и явно нещата отиват към кандидатиране, тъй като за мен поне това е опит да ми се въздейства в тази посока. Които ме познават, знаят, че не съм човек, който отстъпва при такива въздействия и не бих искал нашите съграждани и моите приятели и хората, с които управляваме все още общината, да смятат, че съм се оплашил и това е причина да се оттегна. Така че към днешна дата отговора е да. Достигнате ли целта на тази акция, както ви казахте, с политически корупски? В степента, в която затрудниха в определен аспект работата на общината, ясно е, че няма как общината да не изпитва затруднения при ситуацията до някъде. Аз лично смятам, че нищо необратимо не се е случило. Да, забавиха се някои проблеми, които трябваше да бъдат решени по-бързо. Да, забавиха се определени европейски проекти. Аз лично смятам, че забавянето на европейските проекти се прави целенасочено и съзнателно. Това е друга тема, можем да я коментираме. Що се касае до въздействието пряко върху мен, нали, сега... Виждате, че беседваме спокойно, но който смята, че няма въздействие по този начин върху психиката на определен човек, не е прав. Приемам го като нещо, така да се каже, от ежедневието на политическия живот в страната, но го приемам като абсолютно нередно и незаконосъобразно. Аз и миналия път казах, че след като приключи всичко това, ще си потърся правата по съответния ред, по възможност и ако се налага и в европейските съдилища. Това ви го заявих и на предишната среща, сега го потвърждавам. Особено с това развитие на нещата, което се случва. Заповядайте. Бихте ли персонализирали партийната и икономическата, вие казахте, че са свързани с политически и икономически интереси. До толкова, доколкото това е конкретизиране, бих казал следното. Миналия ви път ви казах, сега потвърждавам, че на територията на община Червен бряг и в момента се изпълняват и предстои да започне изпълнението на европейски проекти за над 42 милиона лева. Което като глобална сума може да не е Бог знае колко, но за нашата община и за интересите на територията на общината е изключително сериозна сума. Що се касае до политически аспект на зададения въпрос, аз и тогава казах, сега потвърждавам, това е опит да се върне контрола върху местната власт в лицето на общинска администрация. Разбира се, интереси от това имат всички участници в местните избори. Разбира се, на първо место управляващите на страната, но не по-малки са амбициите на всички други участници. Съвсем скоро предстои да разберете колко ще бъдат кандидатите за кмет на община Червен бряг. Те са значително число и доста разнопосочни политически. Така че тази посока има достатъчно интерес. Както казвам аз на шега, Червен бряг няма да остане общината без кмет. Слава Богу, ще има достатъчно кандидати.
Обикновено сега, ако дълно греши, не кажа, каквото на тия досъдебно производство имат срок за приключване на месеца. 6 месеца е срока, но при специализираните органи те имат възможност да ги удължават не по нормалния ред за нормалната прокуратура. Да, иначе срока... За сега не съм информиран, че е поискано удължаване на срока. Само уточнявам, че 6 месечния срок, ако го приемем от началото на връчването ми на акта, на връчването ми на документа за привличане към разследване, то е от 23-ти. Какво? Постановлението за привличането ми 23-19 година, от тогава би трябвало да тече срока. Месец. Трети. 20 март. Добре. Нали? Постановлението от 20 март, от тогава би трябвало да тече срока за разследването. А какво стана с прословутия топъл обяд? Може ли само преди да отговори? Да, добре. Защото това е част от пораженията, предполагам. Въпросът е към вас. Какви поражения на икономическия и обществен живот и върху живота на хората в община Червен бряг бяха нанесени с тази цялата акция? Това число е толкова. Аз няколко думи, а ти след това конкретно за топлия обяд. Значи при всички случаи, пак казвам, аз съм дължен да спомена травмите, които поеха моите служители. Всички знаете, че и върху тях, особено в частта на хората, които участват в комисията по обществени поръчки и другите служители, няма как това да не се отразило. Всеки човек има инстинкт за самосъхранение и всеки човек при среща с подобно ниво на специализирани органи не може, нали, да няма при него. При всички случаи това се е отразило и се отразява върху работата на тези звена, при всички случаи. Конкретно за топлия обяд ще каже Василева, но там нещата са преки. Програмата или проекта беше прекратен. Там нещата са преки. Оттам насетне забавянето работата на общината в определени аспекти по проекти, а не само по проекти, по местно финансиране, ясно, че върху гърба на всичките живущи и тези, които ни гостуват. Това, което мога да кажа, почвам с топли обяд. От януари месец до март, до случая, който е на специализирана прокуратура, 3 проверки бяха направени в общината от управляващия орган. В тези 3 проверки, мисля, че и на предишната пресконференция казах, има препоръки, които бяха отстранени. Препоръките касаеха повече, бих казала, отчитането, чисто формалната страна на топлия обяд. Значи нямаме нито мъртви души, както беше писано, нито съответно някакви конкретни финансови корекции, които да са били нанесени от тези проверки. И това, което мога да кажа, че след 20 март, след като и господин Вълов през април беше отстранен, ние получихме от управляващия орган верифициране на разходите, които бяхме подали до стотинка за периода на предишния на топлия обяд. До месец март, всъщност до когато изпълнявахме и когато стана ситуацията с кмета. Така че, казвам, документът е също при нас, от управляващия орган тези разходи са верифицирани до стотинка, но по тяхно решение знаете, че те няма да бъдат изплатени, докато не приключат нещата и докато нямат резултат от съответно разследването, което се води по топлия обяд. Така че в момента от май месец ние поискахме, анекс имаме сключен, прекратихме поради това, че няма да бъдат изплащани разходите, общината не може да си позволи съответно да отдели тези разходи всеки месец, така че около 600 човека, хайде да не са 600, тъй като има съответно редукция на бройките, 500
30-550 човека на територията на общината до този момент, от, пак казвам, май месец, останаха без топла вода. Другото, което питате, какви така щети? Значи не искам да коментирам за работата на колегите, тъй като това е един изключително така сложен период, в който сме, имаме довършване, имаме стартиране на определени проекти и разбира се малко или много това от морална гледна точка и така самите колеги няма как да не се отрази, но най-важното, което искам да кажа е, че ние във връзка с сигнали по други проекти, които бяха приключили още миналата година, имаме, бих казала така необяснимо защо, толкова дълго неверифицирани разходи. Един от разходите това е за читалището. Декември месец сме дали окончателното искане за плащане на обект. Това е един от най-големите обекти, който беше направен по време на управлението. Значи проверка след проверка, сигнал след сигнал. Няма, отново казвам, няма нарушение относно изпълнението. Значи има забележки, казвам, например, каква забележка в сервизните помещения, където са инвалидите. Примерно там дръжките не са сложени хоризонтално, трябва да бъдат вертикално или обратно. Ето такива елементарни неща, които съответно ние отстраняваме. Това не е повод да не се верифицират разходите. Казвам, от декември месец ние не сме получили средствата по читалището. Ама те бяха доста пари. Аз това казвам, това е един от най-големите проекти, който е, сега точно не знам каква е окончателната сума, ще ви подведа. Ако кажем, все пак, ами не мога да кажа, ще ви подведа. Въпросът е, че самия проект е за около 2 милиона и половина, 3, ясно е колко са все пак последните разходи за окончателното приключване. До този момент нямаме. Нямаме също така верифициране на разходите по пожарната, по същия начин. Март месец е даден, всичко каквото се иска на време сме дали, като допълнителна информация, която е също и по този проект нямаме верифициране на разходите. По същия начин е блок Христо Ботев, който абсолютно никакви забележки нямахме там, по същия начин беше изпълнен. Пак март месец отново не са верифицирани разходите. Тоест, това, което фактически следва след ситуацията в Червен бряг относно отстраняването на кмета, е забавяне на разходите, които за възстановяване на разходите, които са по отделни оперативни програми. Което не е малко, разбира се, че част от тях са платени със средства от бюджета. Една част. Само ще добавя, че Европейската директива изрично казва, че след като определен европейски проект бъде отчетен документално, в 3-месечен срок управляващия орган трябва да провери представената документация и да я разплати. Ако има констатирани пропуски, управляващия орган налага частична санкция. Ако няма такива, в 3-месечен срок се разплащат парите, без значение има ли санкция или няма. Това са го казали хората, които дават парите от Европейския съюз. Преди малко Василева каза какво е забавянето на обектите на община Червен бряг. Ние говорим тук специално за проекти по програмата Региони в растеж. И може би това, което пропуснах и също е едно важно перо, това е във връзка с ситуацията с мостовете, която беше в Червен бряг. Там също имаме към бедствие и аварии искане за плащане. Значи получили сме едно единствено за около 700-800 хиляди, между 7 и 800 хиляди. Ние до този момент сме получили 400 хиляди. Тоест половината от сумата, която всъщност общината е документирала, която иска и то съвсем така основателно. Значи бедствия и аварии до този момент не са ни превели другата част от сумата. Как се справяте при това положение с бюджета? Изглежда общината търпи трудности в финансово отношение, като ние се възстановяват средствата.
Да, разбира се, че има трудности, но търсим различни варианти, различни начини, разбира се, чрез собствени приходи допълнително, които търсим, чрез съответно общинска собственост, колегите, които работят усилено там, разбира се, по събиране и на данъците, на таксите, на продажба на съответно имоти, които предлагаме, така че търсим варианти на този етап, макар и с леки така забавения, бих казала, че общината се справя финансово. Да, добре. Добре. Заповядайте, ако имате други въпроси. Разбира се и данъчната служба, където също там се събират. Ако няма, да ви благодарим още веднъж, че се отзовахте и надявам се, че във връзка с предстоящите избори ще имаме удоволствието отново да се срещнем. Хубав ден, благодаря.